Проектът ни е на тема екология. Всички знаете, нали? Коменски. И вашите деца активно участваха в този проект. Всъщност проекта спечелихме и сме щастливи, защото нашата детска градина не от 2 години работи по темата екология. Нашето желание и нашето старание да подготвим децата като истински бъдещи отговорни граждани на планетата е да я запазим чиста, да запазим планетата във вид, в който ще можем да я ползваме дълго време. Затова ние избрахме и темата екология, подготвихме проекта и разбира се, той беше одобрен, което за нас е огромна чест. Това е вторият ни проект, дори третия проект по екология, само преди няколко години кандидатствахме по същата тема, да посадим едно дърво и да прочетем много книжки след това. Здравейте, господин Пазаков, заповядайте. Поканили сме родители от подготвителната група от долната сграда. При 2 проекта имаме спечелени за Министерство на околната среда и водите и това е третият ни проект, всъщност екология. За съжаление, проектът вече е към своя край. Последната ни дестинация, която предстои да осъществим, това е Швеция. Ние посетихме нашите партньори, това са румънци, Великобритания, Турция, Испания и Швеция. По проекта имаме предварително разпределени задачи и дейности и една от дейностите, последна бих казала, която в момента правим, е да дадем така малко по-голяма гласност и родителите да бъдат съпричастни към това, което до този момент ние сме направили и което и предстои да правим. Знаете всички, ние бяхме домакини на срещата пореда на партньорите от 18 до 23 март. Искам да ви кажа, че нашата детска градина се представи блестящо. Децата ни бяха уникални, всички наши колеги и приятели бяха толкова впечатлени от България. Всички тези първи път идваха в България и бяха много изненадани от това, което ние им показахме. Те, разбира се, признаха, че са очаквали да видят друга България, други деца, да видят друга детска градина и за това толкова се впечатлиха от детската ни градина от София, от екскурзията, която им направихме до Банско, ние им показахме почти цяла България. По време на срещата в нашата детска градина се обединихме всички по едно решение и го осъществихме. Разбира се, избрахме си една песен, която да бъде нашето послание към целия свят, да се грижим за природата и да опазим чиста. И тогава така спонтанно решихме да направим един клип на фона на тази песен, на тази музика, много известна песен, някъде над дъгата. И този клип ние го изпратихме в Испания. Всяка държава партньор направи такъв клип и този клип го изпратихме в Испания. Испанците направиха един общ клип от всичките 5 държави и ние сега сме ви поканили, за да ви покажем първо нашия клип на детската градина и след това ще видите и клипа, който направиха испанците. Наистина нашето послание и съм убедена, че това, което ние сме дали на вашите деца за тези 4 години в детската градина, ще остане много трайно в тяхното съзнание. Ние положихме основите наистина на едно много сериозно екологично възпитание, на още по-сериозната тема да опазим природата. През тези 2 години вашите деца правиха невероятни неща в детската градина. През тези 2 години ние си говорихме за природата, разказвахме и показвахме. Имахме една нарочно организирана екскурзия миналата година през есента на Витоша. Там много подробно те разглеждаха, запознаваха се с различните видове дървета, с насекомите, с птиците. През цялата година децата ви изработваха невероятни неща от отпадъчни материали. Правиха много красиви украси. По проекта, по нашето задание ние научихме 20 много важни думи на всички езици от страните партньори при нас. И въобще правихме неща, които ще останат и в
нашия спомен в детската градина, в документите ни на детската градина. Тук можете да видите постерите, които сме си направили от нашите посещения във всички държави, в които сме били. Там от най-забележителните неща. Тези неща също ще останат в детската градина. И искам да ви кажа, че трябва да се гордеете, че вашите деца бяха в нашата детска градина, защото вече 5 държави в Европа познават 55-та детска градина. Ние вече не сме... На нас не се стесни пространството да ни познават само в България и решихме така да дадем гласност на Веселина и извън границата на България и го постигнахме успешно. Много искам да попаднете и в такова училище след това. В училище, в което учителите, ръководството, родителите да бъдат толкова съпричастни, каквито бяхте вие 4 години при нас и ни помагахте. Учители, които наистина да дават цялата си любов на вашите деца и това, което ние сме положили като основа, да надграждат и да се развиват. В нашата детска градина, уверявам ви, няма един човек, който безотговорно да си върши работа. И мисля, че го доказваме. Имаме пропуски, допускаме грешки, но ние се учим от грешките от пропуски. И за това постигаме и добрите резултати. Няма директор на училище, в което са отишли наши деца след това и да не са се обаждали или когато се виждам с тях, да споделят, че децата от 55-та градина Веселина се различават от другите деца. И като знание, и като отношение, и като поведение, и като излъчване, но това е и благодарение на вас и разбира се, малко и на нас. Ние сега ще ви пуснем да видите първо нашия клип.